вечер, господин полицай. Добър вечер, господин мафиот. Явно ме бъркате с някой. Аз съм уважаван бизнесмен. Данъкоплатец. Всичките ми пари са чисти. И какво ще ги правиш, като те вкарам в затвора? Знаеш, много ми хареса, че си вярваш. Шоколадче? Не може вечно да ти се разминава. Вече ти знам схемата. И само чакам момента, за да ударя. И ти гарантирам, ще се помни дълго. Това ли ти е мечтата в живота? Много посредствено, бе, Мартинчо. Беше разумен, щеше да се махнеш от тука и да си харчиш парите на Аруба. Ти не можеш да се спреш. И там ти е грешката. Точно за това ще те хвана. Това разговор за да ми доскочава, господин полицай. Ще ми извините. Между другото, вече съм инспектор. Първа степен. Между другото, вече съм недосегаем. 6-та степен. Нали виждаш къде се намирам?